Здравейте, хора! Здравейте, хора! На летището сме, терминал 2 и ще пътуваме за... Египет! Ще направим една 7-дневна почивка. В момента часа е 3 и ми личи. Или си спал? Ти спа ли заобщо? 5 часа ни е полета сутринта. А ти спа ли заобщо? Аз не спах изобщо. Маграм? Да. И ще те правят влог. Ама те не са толкова срамежливи. Фрикс хотел. Да. И ето с кой. За наше съжаление огромно. Те са... До сега на рожден ден. На Сандев, даже. Сандър Клас. Леле, хора! А? Ой, Кажете нещо, ай. Е така, Египет иска да ме посрещне така на колене. Искам ги на колене всички. Съм. Отиваме в Риксус Хотелс. Ние ще бяхме с една стриптизьорка на Сандев рождение. Мале, хора, наистина имаше стриптизьорка. Обаче не се съблече, защото ти стана неудобно, че Криси беше там. Бах ти тъпто. А беше много яко. Колана е сложена още преди да сме седнали. Седнахме, ето ги бобета и всяка. Те снимат. Те тук ни се скараха отзад. Те там бавно. Ами права е, не знам дали е права, той е почти правен самолет, а може да се разминем по едно, но... Оставят пет. Пак води. Това е като в Слънчев бряг ли? Между другото на море Севена. Казахме и сега имаме на пущето. Ето светна търбаня. Готина е. Я седни. Готина е. О, вода. Вау! Виждаме морето. Много готина стаята ми, много ме кефи. Лук си пари. Настанихме се, ядохме, обядвахме, Павел плува, ходи на фитнес и общо взето това се случва. Павел е наказан и не яде. Джелато, перфектно. Нов ден в Египет. Ето ми го аутфита за днес. Днес е деня на жената и пак ми се буди с цвете. Дори в Египет се седя за мен. Отиваме да ядем, да закусваме и после ще видим какво ще правим. Много плъг. Бяхме на плаж, сега обядвахме и ще ходим до другия хотел, който се намира с кола на 5 минутки.
алкохолната ми напитка. Coca-Cola Light. Има някакво бъде турнир между титаните. Турнир много сериозен е твойки. Вижте колко време ще издържа в броите. 10 секунди, не повече. Никой не може да би чака. Нотен, течем се, аз горях на такова, на през рамки, сега се опитам да си оперателна, а бубите и всяка ще играят пак в басейн. В момента сме в един риксус, друг с най-скъпия, най-луксозния, най-големия. Много е готино, наистина лукси пари се усеща. Заволга. Какво да кажа? И колко сме изгорели, ли? Супер сме, така да сме се. Здравей, България. Прибираме се. Това беше деня. Няма да излъжа, ще сместо да пием. Thank you so much! 4 сутринта. Вижте как съм така направила, като котка съм. Чакаме си полета за Кайро. Тя ще пия. Аз съм баба Марта. Вижте, в интересни истина, че направих този грим, защото ми бяха много червени очите, малко да се скрие. Моята майка е тук. Не се скри много. Хайде, лети го, самолета, лети го. Може да няма надуваеми такова жилетки в самолета. Но ни го подариха. Кайро сме. Yes. Отиваме към пирамидите. Хайде, ето ги пирамидите! Има и кученце тук!
Ето тук се купуват сувенирите. И са на добра цена. Зад пирамидите, които идва. Да. Или не? Тук сме на пирамидите. Вижте какво ни сложи. Имаме малко свободно време да пообиколим, да си направим снимки. И мисля, малко ще влезем в малката пирамида вътре, а не в голямата пирамида вътре. Защото е $30. Еми да, и било едно и също нещо, пък и е празно, всичко е взето и е занесено в музея. Кой ще отидем? Ще видим. Какво ще кажете за тия шалчета? Топа. Готина. Ето вижте колко много камилки тук идват. Колко нове. Няма да ви лъжа, мерише си на камили. Тук сме на голямата Хеопсовата пирамида, най-голяма. пирамида. Която няма връх. Тук са голямата пирамида. Цялото време, докато се возехме на камилите, ме Христо камилата не спираше да пърди. То си е моя. Не знам, ма ходеше и преше. Беше... Не беше такова сладичко. По едно време трябва да си сере. Това е малката пирамидка, където Павел и Инцо влязох. Експлорване! Стена, така е съставена пирамида. Съставена каменна крепост милиони и стотин години. Скарахме се да снимаме, ама какво? Да, без видео и цак. Ще ни закопат. Виж как стана жега? Яко, да, яко се сваряваме вече. Това е голямата пирамида, а това е най-големия. Фараон. Скарабей. Какво? Друго? Нищо, в много филми е използван, но не е толкова нападателен. Къде му носа? И май не се знае къде не са, изчезни е толкова време. Сфинкса пази пирамидите. Паги, ели ти си българа. Ще видим как се правят папируси. Тук шофирането е под всякаква критика. Аз не бих могла да оцелея като шофьор тук. Да бе. Те са темски. Само бибитка, това означава, че ще изпреварят, че ще вземат предимството, че ще блъснат по всичко. Сега отиваме. Плаваме в лодка по река. И Павел вика, че ще седат крокодилите. Как живеят? Къде са била? Няма да си гриба душата, много е мизерно тук. Много е. Някаква тайна, по принцип. Но 10 милиона човека в един град. 10 милиона. 16 милиона. Сега мога да ми стане от тъпата лодка. Това е Нил. На яхта ли ще ме водиш? Да, да съм пияк. Тук е един от най-скъпите квартали с най-скъпите хотели. $5000 на квадрат, което не е много, всъщност за Кайро, не е струва много. Дискотеки и Мохамед Салах започна кариерата си с спортен клуб. Разбрахме, че минималната работна заплата тук е $220. И работят от 9 до 2, което е супер работно време. Що и ние не сме така. Сега сме в музея в Кайро
Национален музей на Карло. Ще гледаме всичките експонати. Майко. Ще гледаме мумии, маски златни. Тутанкамон, но не може да снимаме. Това е най-старата статуя. Приключваме деня в Кайро, тръгваме към летището. И това е друга тема. Гледахме пирамиди, ходихме на музей, ходихме на река Нил, се возихме на корабче и отиваме към летището. А деца към грижа на Камила. Леле, приличам на Клеопатра след дискотека. Ето така се връщам. След като видях пирамидите. По-гратително. Това си е доста натоварващо колко за един ден. За няколко часа. Пристигнахме, каснахме, слава Богу. Сега отиваме да спим, да се къпим. Сега ще ви направя туториал. Какво си взехме всъщност след като бяхме на обиколка на пирамидите в Гиза. Магнити! 12 броя, $5. Топ цена. И това е всякакви такива фигурки на Египет, фараона. Още един магнит. Ключодържател! Ключодържател! Пирамидка! И две такива. Това помниш ли какво беше? Скарабей. И това са ни го сложили като подарък. Аз не знаех. Най-нужната покупка с това от пирамидите. Малко криви пирамиди. Не бяха ли повече? И то ми е подарил такова. И ето това. Павел го изпазари за $5. Той първо искаше 10 и Павел се пазари, дърво, дадем. Днес нов ден. Вчера страшно много ме болеше главата, като бяхме на пирамидите. Бях се дехидратирала малко и не исках да си почина и цял ден си почивам. Снимах една снимка и това ми беше работа. И отговарях на имейли, защото освен, че сме тук и снимаме неща, аз си работя междувременно, пращам имейли за кредитите, които иначе си текат и трябва да върват напред и хората ми пишат: айде, не ни ли одобрен кредита, тъй като работя и като кредитен посредник. И така, сега сме се приготвили, спортни сме, защото ще ходим да караме АТВ-та, много ме е страх. Това сме ние. Готови сме за сафари. Сега ще пием чай. Да ви кажа ли какво ми казва Цвети постоянно? Какво? Леко. Чакай, се пуснем. Леко. Чаят при бедуините бил $3. Откъде ги научиха тези пари бедуините? Хабиби, къде си? Павел ми каза вече само така да хода. Хабиби, нема лъжи, Хабиби. Отиваме на вечеря. Да. Павел каза, че вече трябва да ям само салата и направиха ми пълнен картоф, защото не ям месо.
Нов ден, нов експириенс. Ще се гмуркаме. Маленко, Боже Господи. Дано да оцелеем. Ще оцелем, бе. То в Червено море не се потъва. Аз ще съм първият случай на потънал човек в Червено Сега ще море. видиш. Ето, сега излязохме. Така изглеждаме. Право, Беше яко. най-големите. На ръката се порязка е толкова мъничко. И викам, леле, сега дали ще ми стане нещо. Това ще се случи. И само вика, тук и после гледа стълбата. Не е от коралите, това е от Нямаше стълбата. дъно, за първи път бях Бездън. толкова бездънна. Да, с жилетка. Аз се държах това пава е така. И те вика, ти си с жилетка, няма какво да стане. Аз... Маските бяха много гадни, защото може да се диша хубаво с тях. И общо взето беше много яко. Това е известно кафе. Има малки, много известно за TikTok. И ще си правим някакви неща. Ето това са други българи. И дойдохме в Египет, но в същото време сме и в Санторини! Най-известното кафене в Египет. Хора, все едно съм на село. И пак и две в едно. И в Санторини ме довели, и в Египет. Така, такъв съм. Добро утро. Добро утро. Последният ден, който сме тук, и аз реших, че ще тренирам. Класика. Браво. Хора, тази екскурзия беше много яка. Знаеш къде е? Къде? Да, по-подка. Кое? По-подка. Рик с Premium Sea Gate сме. В момента отиваме на Аквапарк. И реално с нашия хотел, който е Рамади Тирана, можем безплатно да влизаме в този Аквапарк. Това е мечтаното място на Дава. Чак пък мечтаната не е, ама ще се подвеселя. Сигурно си вижте това камикадзе. Трябва да се качиш 8 етажа, за да се пуснеш. Уоооо! Аз съм на детски права. Да. Ето пак и Ицо ще се спускат тука, на тази страшна парзалка. Не мога да повярвам, че момчета ме накараха да се кача догоре. 7 етажа. Това е ужасно. Леле, това е ужасно. Леле. Готов ли си, папка?
Let's go! Хайде, цачи. Успех, мале, страхне. 3, 2, Богом, моя любов. Искаме и гадно. А защо винаги казва, че нещо е било най-доброто само когато аз често ли се спомня? Ето, да. Да, тя е. Къде е тя? Или детето се крещя? А, тя... Следва се води се има в такова получиш. Дали? Утре летим, тръгваме в 5:40. Айде, последна вечер! Оле, амигос! Вие сте се барнали. Ето ги нашите скъпи приятели. Да. Ела да се слагат. Това си нашите travel buddies. Отиваме на последната вечера. Айде. Имаме Хайде към България.